Питах бившата ми дали ставам за стендъп комик. Тя каза, не ставаш, много си срамежлив. Аз викам, добре, ама нали те размивам. Да, с мен си правил секси и сега какво за да се върша добре работата, трябва да правя секс с публиката. И то тая работа става все по-яка и по-яка. Но малко да си стендъп комик, малко да си порно актьор. Всеки му се иска, не всеки го може. Трябва да можеш добре да работиш при публика и да имаш голямо его. Това е. Порно-индустрията, подобно на стендъп комедията, е прогресивна. В момента се набират средства за снимане на порно в космоса. Един малък филм за човека, една голяма бавка с цялото човечество. Представете си какви технически проблеми могат да възникнат. Хюстън, имаме проблем с скочването, Хюстън. Аз мисля, че всеки би гледал порно от космоса с научно-изследователска цел, разбира се. Но когато не става въпрос за исторически събития, които бележат културното развитие на човечеството, всеки си има предпочитания. Жените, например, изглежда, че предпочитат порното да им бъде представено в писмен вид. Аз лично събирам нея за 50 нюанса си го, мисля да я прочита някой ден, защото имам принципи. Не горя книга без да съм я прочел. Колкото до гледането на порно, там любимен жанр на жените е безспорен. Мъже, които вършат домакинска работа. О, да, натърка и тази това. О, измети въгла, да, точно така. Жените са различни, но и те са хора. А човешката природа винаги търси най-малко съпротивление, винаги търси най-простото обяснение. И може би затова жените живеят с презумцията, че всеки проблем в този живот е следствие от мързела или от некомпетентността на някой мъж. И всички усилия, които един мъж полага за да обори тази презумпция, са безполезни, защото жената е по-страшна от всеки съд. Може би сте виждали по филмите как когато арестуват някой и му казват, имаш правото да мълчиш, всичко, което кажеш, ще се използва срещу теб. Жената няма такива ограничения. Тя използва срещу теб това, което не си казва. А да мълчиш просто не е опция. Във връзка с това не ги разбирам тия араби. Те могат да имат по 4 жени, съм чувал, че идеалът им е да имат 7. Казват, така било цивилизовано. Всеки ден си имат по една жена, която да им свободи, така жените не се претоварват. Мене попитате да имаш 7 жени, това е всеки ден 6 жени да са ти бесни, защото не им обръщаш достатъчно внимание. И това е в добрите дни. Но да се върнем към по-обичайните комбинации. Един мъж и една жена. Мъжът от Марс, жената от Венера, но и двамата са дошли на Земята, за да правят секс. И тук, дори и тук, където целите са ни общи, където трябва да намерим някакво равновесие и удовлетворение, природата пак не играе номера. Мъжът поначало иска секса и не се спира пред нищо, за да го получи и не познава мира. Но когато го получи, какво става? Доспива му се. А жената, която поначало е по-резервирана и по-изпитателна, когато става въпрос за секс, веднъж щом го получи, после иска още. И така природата създава един дисбаланс между мъжа и жената. Единият да иска секс, а другият да не му го дава. Виждате ли каква трагедия е това човешкото битие и колко мъка има в този свят? Затова сме измислили секс играчките. Да не ви заблуждавам, секс играчките не са шега работа, даже бих казал, че са опасни за съществуването на цялото човечество. Някои хора се страхуват от ядрена война или от свършване на енергийните ресурси. Мен лично ме притеснява това, че ако се изобрети реалистичен секс симулатор, дните на човечеството са кажи че преброени. Ще стигат 1, 2, най-много 3 поколения и все по-трудно и по-трудно ще се намират хора, които искат да вършат нещо различно от това да се виси в секс симулатора, включително и реален секс. Както обобщихме, това е нещо сложно, а хората обичат нещата да са им прости. Как мислите, стига ли ви толкова сексуално образование за тази вечер? Още? Добре. Спомня се, че като бях малък, може би на около 10 години, в стаята ми почнаха да се появяват книжки на тема сексуално образование с информация внимателно подбрана и представена, съобразно тази крехка възраст. По-късно, като се замислих, си дадох сметка, че най-вероятно нашите са ги разпространили. Това, което те не знаеха, че аз вече бях прегледал тяхната книжка на тема сексуално образование за по-възрастни. Да речем, че там представянето на информацията беше с няколко идеи по-конкретно. Това, което откриха скоро е, че си бях направил и колекция от изрезки, вестници, какви изрезки, ами на едни изображения, които обикновено се помещават на последна страница на спортните вестници. Майка ми побеснява, разбира се, когато го откри това. Обаче баща ми така седеше на
почтително разстояние, не смееше да се намеси в обяснението, но гледаше някакси благосклонно и сигурно си мислил, това е моето момче, не му трябва. Сигурно се пита сега, Росен, това ли ти е призванието да разправяш простоти, как му те са? Да. Ами не ме е срамно, няма срамни професии. Пардон, има една срамна професия и това е политиката. Но в тази насока наскоро ни беше даден светъл пример. И този пример дойде, разбира се, не от друга, от бастиона на демокрацията Северна Корея. Там разстреляха министъра на отбраната с зенитно оръдие, т.е. не става въпрос за много големи куршуми или за малки снаряди, зависимо от гледната точка. Това е един много интересен подход, препоръчен да се приложи и у нас. За сметка и предлагам да има по-малко лидер, за сметка на това повече политици. И тъй като с всеки мъртъв политик корупцията ще спада, демократията ще се покачва, оръжията не на сега ще имат качеството демокраси и според. И питате сега, Росне, защо си толкова предложавен? Може би защото твърде превратно. Сега ще мисля. Може би защото твърде превратно тълкувам Конфуций. Конфуций е казал, че владетелят е баща на народа. А дали му е баща, не знам, до ден днешен всеки, който управлява му бе майката. И стана въпрос за владетели. Преди време Светия Синод реши да обяви Симеон II за цар на българите. Аз бях много учен от тази странна постъпка. Когато и да попитате, ще ви кажа, че висшето духовенство се отличава с адекватност и навременност при раздаването на отличията. Може да питате Архон Бинев, може да питате Архон Чомбе, може да питате куп други благочестиви люди, на които са стели Божията благодат и как иначе са станали толкова заможни. Но освен да отличава, Светия Синод може и да порицава, както стана с неблагогодното учение йога, което явно е тайното оръжие на правителството срещу авторитета на Българската православна църква. Някои хора биха казали, че тук е на място народната мъдрост на умрялото, че нож вади, обаче мен ми се струва, че тук по-скоро умрялото, че вади ножа. Не им е леко и на редовите попове. Не е леко да се живее от маса на маса. Тая вечер си на масата на бизнесмен, утре вечер си на масата на някой лекар, други ден си на масата на някой общински съветник. Хората, които вършат нередности на този свят, имат нужда от адвокати. Но по-прозорливите от тях привличат към себе си и свещеник, за да ни излязат сметките и на ония свят. Това личи както по обиколките, така и по обкръжението на нашите попове. Но клиентелата не е единствената прилика между адвокатите и поповете. Адвоката също чете Библията, но е смъртното си легло. Това е просто професионален навик, винаги да търси вратичка в закона. И ако завиша от църквата, сигурно щях да горя в ада, но честно казвам, мен повече ме вълнува мнението на дядо Коледа, отколкото на нашите свещеници. Чул съм, че на Запад дядо Коледа носил въглища на непослушните. На американците това може и да им се струва като наказание, обаче те никога не са се страхували от това, че Русия може да им спре газа на Коледа. Но вижда се и края на нашата енергийна зависимост, защото ако Гърция продължава така да се правят на ударни и да се заиграят с Русия, Меркел ще покаже толкова газ, че Европейския съюз ще стане износител на горива. Но сега е лято, топло. Днес може би не беше толкова топло, но проблемите са от различно естество. Хората се сещат, че трябва да отслабват. Поради тази причина графиците на диетолозите са толкова натъпкани, че ако сега звънете, сигурно ще ви местят чак след 2 месеца. Лятото няма да ви стигне не само за отслабването, но изобщо няма да се вредите в дебелариума. Според мен проблема с наднорменото тегло е и лингвистичен по своята същност. Хората не разбират значението на думата всичко. Защото като кажат, бих направил всичко, за да отслабна, после следва всичко, но не е еротично, това е кофти, и всичко, но не е да скача на лъже със себе си се скара, и всичко, но не е да ходя на фитнес, нямам толкова време, и всичко, но не е да ям здравословно, не мога да правя такива неща. Като споменахме за здравословното ядене, няма как да не спомена още една група хора, които ме задачават вегетарианците. По-бъркани от мен сигурно са виетнамците. Представете си да питате един виетнамец, ти защо ще изядеш прасето, ако че няма да го ядеш? Така няма да яде кучи. Но да не останете с впечатление, че съм някакъв мизантроп. Има хора, които харесвам, например съседите ми, от които се крадях кабелница. Като се нанесох в квартирата, се оказа, че имам безплатна кабелна. И действително беше така, докато съседите не си смениха доставчика. Имах и един съсед, който ми снабдяваше в ефир с коментар по новините през стената.
Аз пък му демонстрирах колко съм задобрял на скачане на лъже. Той беше еродирана се странно развита личност, ще ви изброя някои от хобитите му. Обичаше да крещи на жена си, да крещи на кучето си, да крещи на телевизора и за разнообразие да крещи нощем, когато жертвите му от времето на собствено посещаваха в съня му. Но стига за чуждите недостатъци, ще поговоря малко и за моите. Както ме гледате, едва ли ще се сетите, че аз не съм расъл достатъчно. Това е истина. Чувал съм, че хората растат до 25-та си година, но аз както станах на 15 не съм мръднал с сантиметър на височина. Тия раста само на брада. Това се прави, природата е несправедлива понякога. Също не мога да танцувам и хоро. Като чуя сиртак, единственото, което ми идва да направя, да си заредя пушката, защото отиваме да изтребваме ония отрепки, които ни гепиха тревата и мангизата, но после се сещам, че не съм черен и не работя за Роди Брейкър и не съм във филм на Гай Ричи. Аз съм просто една маймуна, която се надява скоро да не стане човек. Надявам се също, че представлението ви хареса, колкото на мен ми хареса. Искам да използвам и възможността да честитя празника на Пешо и на Ади и да им пожелая твърдост, за да преодолеят всички препятствия в живота и светло бъдеще. Благодарим ти, Росене. Пак трябва да ми помогнеш да я спра.